Като остров на надежди виждат българското кино възпитаниците на киношкола «Братя Люмиер» към ОДК Варна. В диалог с ръководителя на школата Елица Матеева те разказаха за любимите си български актьори и режисьори. Откритият урок, наречен българското кино, малкият остров на големите надежди, тръгна от премиерата на първия наш филм «Българан е галант», за да продължи с чувствата, които провокират днес с ролите и филмите си едни от най-големите имена от българския екран. Изкушаваме това, че мога да се представя от място на героите и мога да преживя техните битови проблеми и изцяло конфликти, през които преминават. И също да един вид с киното пътувам, като гледам филми и опознавам повече и за себе си, и за света. Георги, който иска да бъде режисьор и актьор, представи филмовата вселена на Георги Дилгеров. Какво е неговото откритие в нея? Макар да е на 80 години и да прави филми от много давна, все пак те са много актуални. Даже и по-старите му филми, и бих казал, бих препоръчал на всички млади на всякаква възраст да ги погледнат непременно. За Деспина киното е хоби, в основата на което тя поставя българските филми. Харесвам Апостол Карамитев, това за мен е един от любимите актьори. Харесвам филмите, в които участва. Харесвам и това, че той винаги е подбирал ролите си и в киното, и в театъра такива, че да паснат на неговата личност, и това ми хареса за него. Представянето на българското игрално кино, разбира се, не може да стане без участието на първата жена режисьор в него, Бинка Желязкова. Любими филми са ми вчера, вече след като се запознах с творчеството на Бинка Желязкова, «Басейнът» изключително ме впечатли. Може би героинята Бела от «Басейнът», тъй като я усещам по-близко до себе си. Фаворит ми е «Привързания балон», понеже този филм, като го гледах, просто бях изумена колко преварил времето си филме и с всичките сюрреалистични елементи. Много ме впечатли. Тя засяга едни теми, които до тогава не са характерни за социалистическото кино. Обръща внимание на душевността на човека на първо място, на неговата и самотност и отчаяние. Тя напълно пренебрегва този модел, който поставят на героите, нали, от филмите през социализма. Нейните образи са някакси съвсем живи. Имат истински проблеми и са поставени пред истински конфликти. И това наистина е, според мен, важно, защото човек много повече може да се припознае, отколкото да се припознае в някакви идеализирани герои. Как бъдещите киноактьори да се научат да впечатляват публиката по същия начин? За това говори Калоян Панов, който представи книгата на Ивайло Христов «Актьорът в киното». Актьорската професия не е точно работа, тя е игра, но не е игра, която трябва да се пренебрегва. Актьорът не може да стои без да прави нещо. Даже и за една минута винаги трябва да се намери какво да се прави. Няма как.